почти 2 години. Преди турнир или преди важни срещи, нашите приятели, спонсори на клуба Ипокредит и Елини изправят по един подарък, който почти винаги сме ги радвали с рекламата, която правим, и сме ги радвали след това и с спечелването на медали и титли. Вярвам, че това е за късмет и затова решихме тая вечер, точно в навечерието на държавния финал за 19 годишни момчета във Варна, петък, събота и неделя, да ви подарим по една фанелка, която да използвате за тренировки, загревания преди матч. Искрено благодаря на Ипокредит на господин Милен Димитров, така че първи червената фанелка, за да може да се откроява, това е треньора на отбора, господин Йордан Димитров. Кристиан Стефанов. Атанас Хаджигеоргиев. Николай Генов. Йордан Георгиев. Красимир Иванов. Георги Маринов. Васил Боев. Тодор Калчев. Мариан Николов. Марина Леков. Денис Ахмедов. Велимир Даскалов. Венцислав Георгиев. Радо Орданов, не го виждам точно на превръзка. Йордан Михнев. Емилиан Сенигеров. Любослав Димитров. Петър Николов. Евелин Дачев. Владислав Йоргов. Теодор Иванов. Георги Кръстев. Радослав Александров. Никола Гаврилов. Никола Гаврилов. Евгений Пантелеев. Да благодарим отново на господин Милен Димитров и се надяваме наистина това, което правят за нас, да ни още повече късмет да имаме и най-важното е самочувствие.
Вие сте нашата колега.